Добре дошли в община Родопи! Едно място, където времето е забавило ход, за да съхрани най-съкровените тайни на България. В подножието на северните склонове на величествената българска Родопа планина, южно от най-стария жив град в Европа, Пловдив, ви очаква един необятен свят на богата древна история, неподправена природна красота и топло човешко гостоприемство. Изживяване, което ще докосне сърцето ви. Разположена в подножието на величествената планина на Орфей, община Родопи е създадена през 1987 година. Тя е дом на многобройни селища, всяко от които носи неподправена самобитност, обединявайки богатата история, култура и природа на региона. Община Родопи е административна единица в състава на Пловдивска област. Тя заема около 10% от площта на областта и обхваща 21 населени места, всяко със своя уникален характер и дълбоки вековни корени. Община Родопи предлага неизброими възможности за туризъм, съчетавайки природа, история и култура. Община Родопи се утвърждава като една от най-значимите винени дестинации в България, благодарение на богатите си лозарски традиции, разнообразието от бутикови и кооперативни изби. Виненият туризъм се развива динамично през последните години. Вината от района са известни с превъзходни качества, вкус и аромат, като се произвеждат както червени, така и бели сортове, сред които Маврут, Рубин, Каберне Совиньон, Каберне Фран, Памит и Сира. В село Брестовица, често наричано столицата на виното, заради големия брой изби, можете да се насладите на уникалните червени вина. Там е разположен и музеят на виното в Влаховата къща. Експозицията включва предмети, свързани с производството на вино. Той представя древната и нова история на виното по брестовишките земи, като съхранява и показва традициите в лозарството и винопроизводството в региона. В музея се организират събития и изложби, свързани с винената култура, като част от фестивала Брестовица, грозде и вино, който е сред най-големите празници на виното в България. Местните производители предлагат вина, които печелят признания и медали на национални и международни конкурси. Всяка година общината организира Дионисиеви празници на младото вино и вино и гурме фест, които се провеждат в различни села и включват дегустации и конкурси за домашно вино, фолклорни изпълнения и празнична атмосфера.
туристите могат да съчетават винения туризъм с посещение на културно-исторически забележителности, еко и селски маршрути, които правят региона още по-привлекателен. Цялото село беше пълно напълнено. Повечето села тук имат следи от тракийско присъствие, римски останки и средновековни крепости. Всичко това дава възможност да се потопите в богатото културно-историческо наследство на региона. Ситовският надпис е една от най-загадъчните и интересни находки от българското древно минало. Представлява скален надпис с дължина около 2 метра и 40 отделни символа. Подобни скални надписи са изключително редки в Европа. Ситовският е единствен по рода си в България и към момента си остава загадка. Изсечен е буквално върху отвесна скала, нависоко, и писмеността не съвпада с никоя позната система. Смята се, че ако някога бъде дешифриран и се окаже, че съдържа езиков смисъл, това може да измести разбиранията за началото на писмената култура на Балканите. Забележително е, че община Родопи е дом на десетки параклиси. Множество стари храмове допълват културното преживяване с неповторимата си духовна и историческа стойност. Община Родопи е жива традиция. Културният календар е изпълнен с редица събития, отбелязващи религиозни празници, исторически годишнини и местни обичаи. Реколтата, да я благословее хляба, да спори работата. Музеят на авиацията в село Крумово е една от най-значимите авиационни колекции в България и важна дестинация за любителите на летенето.
Музеят е известен с богатата си експозиция, която включва около 6800 експоната и 59 летателни апарата. Посетителите могат да разгледат както самолети, така и вертолети, а също и да влязат в кабините на някои от тях. В община Родопи можете да посетите множество малки, но автентични музейни сбирки, които разкриват богатата история и култура на района. Повечето от тях се намират в народните читалища в селата. На финала ето нашите топ места, които не трябва да пропуснете в община Родопи. Манастир Свети Георги в Белащица и Чинарината гора. За манастира се носят легенди. Това е един от най-старите и свещени манастири в региона. Духовното му излъчване е съчетано с красотата на спокойна река и дебелите сенки на вековните чинари. Винарните в Брестовица и Брестник. Потопете се във винената традиция на община Родопи с дегустация на местни вина и разходка из лозовите масиви. Не пропускайте традиционното зарязване на лозята и винените фестивали. Село Ситово и Ситовския надпис. Загадъчен древен скален текст, който никой не е успял да разчете напълно, и автентична родопска атмосфера. Водопад Устина и крепост Устина-Кале. Съчетание от природна красота, която е лесно достъпна, и останки от древна крепост, разкриващи историята на региона. Община Родопи е повече от дестинация. Тя е преживяване. Елате и открийте своето кътче от България, където легендите оживяват, а гостоприемството е част от всяка среща. Почувствайте магията на Родопите. Очакваме ви!